Мисля, че тук що намерих най-забавното видео в интернет. Е, добре, де, може би не чак най-забавното, но едно от най-забавните видеа в интернет. Гледайте сега какво става. Това е една история. Една история за младия Митко, който щастливо си тича по брега, по кея, доволен от живота, с надежда за това да полети. Виждате как Митко се е засилил, съсетни сили, обнадежден, че днеска ще лети. Той почти полетява, минава покрай парапета, когато гравитацията го настига и прави задно, а също спредно салто. Това беше предно салто с чупка и винт накрая. Значи приземяването му даваме 5 от 10, но пък гмуркането... Гумуркането му даваме 10 от 10. Няма какво да стане. Това го гледам тук сигурно 10 минути стои и се хиля на горкото доге. Толкова много искаше да скочи, ама нещо математически не го беше изчислило. Затова вие математически бързо изчислете subscribe копчето долу. Изчислете го право пропорционално на квадрат, не ли си какво, на каквото ви е удобно, така го изчислете, гледайте да сте го натиснали, да свети в сиво. Окей, натиснете го, абонирайте се, пръснете лайк, ако видеото ви хареса. И също така, поради огромния брой запитвани от вас за тази шапка се връща с 25 бройки, ограничени количества, след което като се изкупят тези количества, повече вече съвсем наистина няма да има. Така че, ако случайно сте изпуснали възможността да си вземете специално тази бялата шапка, идете в линка долу в описанието и си я вземете, защото, както ви казах, количествата са много ограничени и много бързо ще свършат и след това няма да има повече. Така че, който взел. Но, нещо по друго пък, което няма да свърши със сигурност, поне близкото бъдеще, е промокод HAVANA3 в Озон, който ви спестяват 5% от вашата поръчка на почти всичко в сайт. Така че ако искате да си спестите пари и с тези спестени пари отиде изкупите една шапка, използвате промокод HAVANA3 в Озон. Имаше една песен, която започваше ето така. Каде? Стървах бразето ми! И като отворят от това гифче, на това ми напомня тази песен. Вижте го сега, как тактично захожда и да пада своята жертва, когато мамо прасе идва и му убирала. Не мога повярвам, гледай с каква злоба. Ах, ела тук тебе, той е семка. Как го захапат и вътре си. Това трябва да са любимото ми видео и може би любимото ми клипче в гифче всъщност от доста време насам. Нещо друго, между другото, искам да направя следващия епизод на... А, всъщност! Баче Пешо, пуща интрото! И сега официално, добре дошли в Сизмен Митко. Така, всъщност нещо друго, което искам да направя за следващия епизод на МММ е да направим цял епизод на меменца само с видеа. Така че, влезте в Reddit-а и пуснете най-интересното и най-смешното видео, което е за вас. Само едно. Едно единствено видео. Влезте тук в Reddit-а, пуснете го като пост. Видеото, което ви е накарал да се смеете най-много. Окей? Пуснете само едно такова. И за следващия епизод ще направим такъв епизод с видеа от Reddit-а. И също така, ако искате да направите интро за следващия епизод, е тук е поста, където може да ги пускате. Сектанти пред вратата ми. Бихте ли ни отделили няколко минути за просветление? Познавате ли Бог? Аз напукан на бяло. Разбира се, че го познам това сама. 12 и половина протести, нито един заразен. 2 учебни дни пламнаха всички училища. Случайност? Не мисля. Еми, протестиращите се дезинфекцират вътрешно, децата не. Не знам. Беше вкъщи цял ден. Защо до сега не е чисто? Беше цял ден на работа. Защо още не сме богати? Ух, това не е честно. Мисъл, не е честно. Как се правят приятели? Колко маза да го побутва? Когато котката ти те мрази. Вот това, бе. Като хляб. Вот това, бе, врач. Пикам на хляб. Кво беше това, бе? Объркан съм. GTA 5 в истинския живот. Ха-ха!
Респект плюс плюс. Митко плати винетка. Пернишка винетка. Митко не се занимава с електронни винетки. Той е над нещата. Той отива, изтръгва знака и си го слага на предната седалка. Ич му не е. Отида до луната, 5 снимки. Отида до туалетната, 37 снимки. И още толкова сторията поне. Когато не си убиеца, ма всички знаят, че си ти. Бокуци. Так, тая игра не е приятна. Ало? А та патка, бе, що има човешки очи? What the fuck? Източиха маслото до дъно. Дори и антифриза. Къде ти е гумата, бе? Странна работа. Скъпи малкия пен Митко няма да попречи на връзката ни. Да, но ми се щеше да го нямаш. Йайкс. Тенкът стани. Само проблеми. Дядо, за къде летим с 200 км в час? Към баба ти. Но тя не е жива. Защо гледа така? Това прилича на това троското личице му. Искаш ли да ти пращам рандом снимки? Окей. Искаш ли да ти пращам рандом снимки? Човека не е излъгал, така че внимай какво си пожелаваш. Боготворят ли ни още? Ами, серем в кутии, а те го чистят. Много добре. Много добре. Верно си е, между другото. Котките са зли, между другото. Научно доказано е, че котката не може да обича. Сами справете изводите. Как ще спите нощи? Не знам. Обратно в училище. Моля? Що никога не съм съсед? Винаги са ми казвали, учете, защото не мога да взема една помпа или и просто да ви го взема учебник и да го набия в главата. Що никой не се е сетил просто да го... Толкова сме години учене на вятър. Виж къде е била тайната. Когато стане 6 часа за училище... Когато стане 6 часа за училище и трябва да ходиш още половин час до спирката, където да киснеш 10 минути на студа, после да се качиш в препълнения автобус, който мириш на крака, да се клатушкаш още един час до училище, след това следващото в спирката, да ходиш още половин час измръзнал на куче, миришеш на чорапи до училище, да отидеш в училище, ти пишат 6 двойки, после да се върнеш всичко от начало. Въй, депресирах си. Най-добрата нинджа. Прасна се потиквате ли? Никой не видя спокойно. Митко в Козино Реал. Митко умря в Козино Реал. 10-10, 100% актуално. Очаквах всичко да се случи, ма това... И това ако не е поредния факт, че пушенето убива, аз не знам. Каква свежа сутрин? Леле, не разбирам. Тук има много въпроси за тази снимка. Кире, здрасти! Извинявай, че не сме се чували отдавна, ама покрай мен е лудница. С жената ще ходим на почивка за 2 седмици. Може ли ти оставим котката? Ми че все още не сте си прибрали предната. Деба! Пък ние 3 месеца я търсихме и си взехме нова. Тъй като стани... Добре, че нямат деца, може би. Едно. Когато Митко става от сън. Раз, два, три! Хатуш! Майко мила! Чакай, бе! Това е някой възрастен човек. Това не е смешно. Що се смееш? Това не е смешно. Добре, малко е смешно. Когато гарга косплейва прилеп. Той стои се, ало, да? Ало? Всичко наред ли? Всичко е откачено. Ало? Митко, когато се върне от фризьор. Леле, тях да кажа, на 300 хиляди дната я си правя така прическа. Ама не. Или пък, subscribe. Когато Хеван не покаже твоето меменце с 100 плюс абвота. Ето ти един абвот, да се радваш. Сега и вие дайте един обвод на това видео, да не поудем. На майка ми спагетите. Спагетите на майка ми. We just finished playing PS3 and I am going to get something to eat. Something. Mom's spaghetti! What the fuck?
Okay, what the fuck? Вече никога няма да мога да погледна спагети по същия начин. Ябълков пай. Рецептата няма да споделя. Никога няма да разберем тая рецепта. Колко жалко. Повече никаква ракия на майсторите. Леле. Това всъщност е талант. Мисъл, ево. Може би трябва да не давате повече. Може би всъщност трябва да не давате повече ракия. Тото да... Кой ще спечели? Англия? България? Доматна скара ли бе? Как доматна скара? А това дори не знам какво е. Мисля, това ако ми го донесеш, най-вероятно ще избягам списъци. Нали, предпочитам сигурно доматна скара пред това. Ама доматна скара? Добре, това е извратено. Това е извратено. Моля, спрете. Благодаря. Ходил без маска и дразнил кучетата. Ни дела, батко! Ушив пише. Няма какво да стане. Отече. Ни дела, батко! Батко, ни дела! Молец са, батко! Знаеш си дълга, колкото лайка, толкова резена лимон хемана трябва да изяде следващото видео. 361 и 2. Ти... Моля? Маска имате ли, мамка му? Няма ли ескалатори, бе? Ако училище не е място за спане, то тогава в къщи не е място за учене. Ама, колко му логика. Макар че аз си поспивах. И на двете места. Ние в детската. Получаваш бакуган в челото. Няма какво да стане. После отидеш и се молиш да не те изкажат на даскалката. Само проблеми, само проблеми. Обаче, ето там отстрани, може да избягате от малко проблеми, като цъкнете предишното видео отстрани. Долу се абонирате за още подобни видеа и така нататък. Сабскрайб, ще си ми следващото видео. Вземете си шапки. Довиждане. Bye-bye, have a great time!